Това е Аксел. Възхитително! Ама че сладко мъниче! Толкова сладко, толкова си сладко! Не съм виждал Аксел толкова щастлив от цяла вечност. Не мога да си представя това същество да не е щастливо. Вижте как свети! Ти си най-щастливия! Моята работа е да го правя щастлив. Ако Аксел е тъжен или неспокоен, светлината избледнява и лодките може да се разбият в скалите. Светлината ти не спасява всяка вечер, Аксел! Обичам те, Аксел! Кой би си помислил, че такъв сладур може да е толкова важен? Да, да. Благословен животе, но е трудна задача за един старец като мен. Ами ако ние те заместим? Да, и ще живеем тук с невероятния Аксел. Мястото на Белия е във Фара, така го усещам. Вие тримата да ме заместите не е никак лоша идея. Малки мечета, дали ще можете да следвате няколко инструкции? Да, справяме се отлично! Страхотно! Ще оставя този мъничък наръчник тук, ключовете тук и... Чао-чао! Може би бързото сбогуване е по-лесно? Сигурен съм, че ще му липсваш. Сладка, благословена свобода! Това звучи сякаш се отървава от нещо лошо. Няма начин! Всичко е наред. Само трябва този маник да е щастлив. Колко трудно може да е. А? Не мога да чета, но това не е добре. Белия потвърждава. Лошо е. Да намерим Буй и да го накараме да се върне. То е вярно, капитане. Това не е добре. Не, че нещо, но животните ни зависят от светлината. Ще предизвикаме корабокрушение. Няма страшно, малък Аксел. Тук сме, тук сме. Масаж на главата. Почесване. Най-добрият си, Аксел! Явно ще трябва да сме детегледачи. Може да не е толкова зле. По-късно тази вечер. Работата не свършва. Трябват нови играчки. Но това бяха нови играчки. Имаме много нови играчки, нали? Време е за супа, Аксел! Да вървим насам в тъмнината! Трябва да светне отново! Хей, Аксел! Виж какво ти нося! Винаги те правят щастлив! Еха, накосам! Ще бъдем слуги на това нещо за винаги! Белия готов да атакува Аксел. Белия не е казал нищо. Поне се забавлява самичък. Сега може да си починем и да играем на телефона ми. Аксел, това, което направи, е лошо. Много лошо, човече. Лошото ти поведение е ненадминато. Направо злобно. Ти си лош, егоистичен. Много лош, Аксел.